Какво същество, както си е казано, сега първият официален поздрав е специално от майката на младоженеца, от нашата патронка, от нашата газдарица и от нашия газда. Още 50 точки пристигат за оркестъра и 50 лева за Славей студио. Нема такава патронка, Славей, да знаеш. Това е единствената патронка. Selami, daro kumo, eftari kumitsa, e patrone ge, tae morake, tae chamudrese, yasha kume. We'll be right back.
Значи, ек баро селами спецамо. Ево раки, прокля си пет петра. Та сина хаспа шуте. 20 точки я вола, каро куми. Е патрон каки, е патрон иске. Я шакуме, я шакуме. И не воли кето. Селяни, хароча мудро, бе папуске, е ласкоске, пута зало микрофони, Тони. А, селяни, таро кумо свечало, амарела че патронеске, за Румен, шампиона свечало, е патронесе, е газдаске, и аша газо. Аха! И, 8-20 точки, вода. Харонча мудро, само пета десе, пета яке. Ерцело бе фамиляке, а пенола, пелаче кумоненге. А, еша ференге да. Тай найбут пенол перомняке, тай си андолеско сърце. А пенол маде висара, амаре гостонен таро крупни. Е, беса стре, тай беса суя. Яша, яша, за най-мощните босове. Idemo kume! Точки таро кубо. И 80 точки. Яша бе куме. Селяни е сватовенге, та е патроненче таро кубо. А, исто, таро чабутро. 50 точки, а вова. Яша чабутрея. Селяни таро кумо, перомнаке е кумицаке. За негота половинка и е патрон как е свечало. Яша патрон. Значи, дами господа, това са шефовете на цела Испания. О, Румени и Яша.
penon ako konit mangjoj buki pashteste t'javin akatar o svato o posi o naibaro angličanco keron se labi pesato nenge en karo svatvarja pesato nenge jaša pose Oh. Evala Ispanci. Odgovara